Още на курса ми, който беше първоначално за Skydive, той ме пуска, за да видим дали мога да стоя сам. И в един момент аз влязах в спирала много силна. Стана небе земя. Тук нататък трябва да се оправиш сам, трябва да се спасиш сам. Сети се, какво може да направиш. Тия мисли минават за 100 секунди в главата ми. Обикновено ставам в 5 сутринта. Чета книжка, понякога медитирам. Към 6-10 обикновено излизам да тренирам. Усещам, че тялото ти е огромен фактор за това да се случат нещата по правилния начин. Тренировките са били по-скоро някакъв психологичен аспект в живота ми. Да съм дисциплиниран, да съм фокусиран, да съм отдаден. Човек, както прави едно нещо, така подхожда към всичко останало в живота си. Спорта, нали, то е някакси най-директното, което ти дава обратна връзка. Колко влагаш и какво получаваш. Тежко ти е, трудно ти е, но отиваш и го правиш. И то е една малка победа в ежедневието ти. И това, когато го правиш ден след ден, това натрупва в тебе едно такова друго усещане, че окей, мога да се справя с трудности. В скайдайва дисциплината според мен е много важна. Честно казвам, към всеки един скок подхождам и все едно е първият ми скок. Имаш едни 40-50 минута, зависи, в която си толкова в настоящия момент и се чувстваш супер свободен. Реално ме е страх от високото.